сигурен бъде. Ключи на втора коса. Тя първа е само да заработи на места. Първа бавна. Ами добре, значи дойде време за награждаването. Може ли само една момент? Да? Значи отбор на Белю трябва да пуска да продължат, защото за първи път отбор на Белю не е пръв. Колкото и да им помагаш, не можа. Айде за шампионите, честито за Айде, представител! Представител! снимка на отбора. Чакайте малко! Айде! Айде! Айде, аз пиша! Айде, снимайте се! Целувайте! Раз, два, три! Вдигайте ръце! Раз,